Това ден продължава, уважаеми зрители. Георг Георгиев от ГЕРБ СДС е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Георгиев. Добър ден. Какво следва от тук нататък? Вашия лидер Бойко Борисов преди минути говори пред журналистите, пред камерите и заяви, че приключвате с всички преговори. По-скоро, даже той е по-категоричен от начина, по който аз го цитирам, а отиваме към избори. Така ли е наистина? Ами това е очевидното и мисля, че след вчерашните събития няма нищо изненадващо. Ние го бяхме заявили и в предварителен порядък. Ако се провали първия мандат, няма абсолютно никакво основание да се счита, че ще се реализират последващите. Защо? Ето, давам ви пример от нашия ефир преди малко. Петър Петров от Възраждане каза, ако третия мандат дойде при нас, можем да управляваме и да направим редовен кабинет с всички извън ГЕРБ и ДПС. Тук веднага аз запитах АППДБ и Тели. И те са склонни да водят преговори, защото било по-важно да се противостои на мафиотско, ако не се лъжа, управление или нещо в тази стилистика беше. Какво да ви кажа? Те всеядността на ПП са я установили явно колегите от Възраждане. Все пак ПП управляваха с БСП, с ИТАНА. Те нямат проблем с когото иде. А пък от вчера се видя, че явно наистина нямат проблем да влезнат в мнозинство с Възраждане и Възраждане се възползват от тази ситуация. Така че нищо не би ме изненадало в този смисъл. Нали, разбира се, ще оставя на страна всички най-обидни квалификации, които те непрестанно си дават в пленарна зала. Много е интересно къде ще се намери допирателната между крайно проруско и декларирано крайно проевропейско. Но така или иначе, явно са си в някакви разговори, в които намират своите общи и обединяващи ги политики, мерки, визия за бъдещето и за управлението, но с интерес ще следим. Така или иначе, обаче това да се коментира вече трети, пети, осми мандат е крайно смехотворно поради простата причина, че ние разрушихме всякакви нормални демократични принципи. Не се подкрепя първата партия, спечелилата избори, тази ползваща се с най-високо доверие в обществото, а вече ние мислим за партии с едва ли не едноцифрен процент, как ще сформират правителство. И с кого ще ги сформират, какви мнозинства ще правят, в името на какво ще работят, това остават едни такива въпроси, които риторично някак си звучат в пространството. Но ето, Възраждане явно са намерили подходящи коалиционни партньори в лицето на ППДБ, преговарят, водят разговори и явно тикат нещата. Не са казвали, че преговарят. Тук да не правим фалшиви новини в ефира. Как да не са? Тази новина я чуваме сега за втори път. Ако си спомняте само преди няколко седмици и пак от самите Възраждане казаха, че са говорили. Да, и продължаваме промяната. Демократична България дадоха брифинг нарочен. Казвам го чисто заради фактологията и журналистическите стандарти, че това беше отречено, а в случая, в този разговор, който аз цитирам, се говореше в бъдещето време, че са готови да разговарят и да преговарят и да се търси формула за кабинета, да. Не че го правят в момента. Не им вярвайте и не се оставайте да бъдете подвеждани. Това вече е друго и е ваше съждение. Да, въпросът е, че за да могат да се договорят такива неща в пространството. Не, въобще не са фалшиви. Аз се позовавам на това, което говорят колегите от Възраждане. Значи те, щом са стигнали до изкристализиралата идея да предлагат и въобще да мислят в посока със своя едва ли не антагонистичен враг да правят бъдещо управление, това нали не сме достатъчно наивни, че да си представяме паднало от въздуха. Сега, колкото и да се опитваме тук да говорим за стандарти и против фалшивите новини, съгласен съм напълно с вас, но това го говорят колегите. Тогава кажете им на тях, че го разпространяват фалшиви новини. Не е някак си коректно. Аз позовавам само на това, което те вече втори път декларират, че ППДБ са техен потенциален партньор за управление. Но се отрича от другата страна. И другата страна тогава да каже защо първата твърди подобни неща. Нека тогава те помежду си се обвиняват в фалшиви новини. Но ние слушаме какви ги говорят в публичното пространство и после да не губим, че едва ли не ние сме спекулани. Да не губим вашето време, предлагам аз за конкретно този сюжет. Това е много важно. Мисля, че го изчистихме. Кажете ми какво мислите за случващото се в Движението за права и свободи. Моля ви за този коментар. Знам, че говорим за друга партия, обаче тези процеси по някакъв начин ще се отразят ли на общата картина? Видяхме всъщност вече първото отражение, гласуването вчера. Борисов нарече Костадинов новия Пеевски, прощавайте. Честно да ви призная, според мен е много по-важно дали ППДБ и Възраждане готвят бъдещо правителство, отколкото какви са вътрешно-политическите партийни проблеми. Добре, ето, за да спрем тази тема и да се обърнете към въпроса ми. Людмила Илиева беше преди вас на вашето място от ППДБ и категорично го отрече. Да спрем до тук с тази тема, докато не видим какво ново ще излезе, предлагам.
Аз не знам какво се случва в друга политическа партия и какви процеси протичат в нея. Мога само да бъда спекулиращ по темата, което не искам да допускам. Ма защо спекулираш? Вчера стана ясно и господин Пеевски го каза, че очевидно има разногласия за начина по който да се подкрепи или не формацията. Рамадан Аталай каза, Доган е на мнение, че не трябва да се подкрепя кабинета. Пеевски обаче е на мнение, че трябва да се подкрепи. Видяхме 14 депутати, които не подкрепиха вашето предложение. Не са спекулации, имаме факти. Не знам, аз тук мога и една друга, която и по-рано днес хипотеза изложих. Могат тези хора, които вчера гласуваха против и въздържал се, да са се разсърдили по някакъв начин от нашето декларирано намерение да не подкрепим евентуален техен втори мандат. Това също не бива да бъде изваждано от фокус и е възможно като ситуация. Така че аз не мога да говоря, пак повтарям, от името на друга политическа сила, какви процеси протичат в нея, под давлението на какви фактори и до какво това би могло да доведе. Наистина се надявам, че българския парламент повече няма да се фрагментира, защото така или иначе и към момента ние имаме 7 парламентарни групи, очевидно намиращи се в много сложна ситуация. Защо Костадинов е новия Пеевски според лидера на Бойко Борисов? Вчера господин Костадинов много ясно разпореди и изрази волята си, която някак императивно искаше и останалите от ППДБ и ИТН величие да последват. И те я последваха. Да не се подкрепи кабинет на ГЕРБ, да се върви към някой от следващите мандати. И ако забележите, сега ще ви върна малко назад в разговора ни, но това е още едно парче в пъзела, което с вас по-рано започнахме да редим. Това, което Възраждане за втори път отправят като покана към ППДБ за бъдещо съвместно управление, намира своето потвърждение в техните колаборативни действия вчера. Така че той е верига, то не е нещо изолирано. Вижте, нещата много ясно градират. Първо пуснаха един сондаж, пробваха как ще се възприеме това от публиката, не последва кой знае каква реакция, освен онзи плах брифинг, който колегите от ППДБ дадоха много така неубедителен. Вчера ситуацията в пленарна зала, днес втори път вече затвърждават, че евентуално такива взаимодействия в бъдеще могат да се търсят. И как да ви кажа, то веднъж е случайно, втори път е съвпадение, но вече на третия път нещата започват да изглеждат закономерно. Какво следва от тук нататък за вас? Избори, казвате, е най-вероятният сценарий. Готова ли е ГЕРБ за избори? И допускате ли, че е възможно да се появи нов играч на политическия терен, който толкова дълго вече нищим, че да ви кажа честно, да идва и да видим какво ще направи на едни евентуални избори? Говоря за прословутия президентски проект, политически субект нов, който ще се яви от страна на президента Радев, което изобщо не е потвърдено, но все по-усилени стават тези спекулации. Какво да ви кажа? Активно, но и пасивно избирателно право. Гражданите имат право да избират, но и да бъдат избирани. Така че в този смисъл новите политически субекти никога не са изключени, особено в условията на едни така ниски стойности на избирателната активност. Това опосредства появата на политически партии, нови на небосклона. Видяхте какво се случи с величие. Виждате каква обаче и в момента тяхната съдба. Ние не се плашим от избори и никога не сме. И то тук не става дума за това кой е най-евентуалният сценарий, а кой е най-правилният сценарий. Правилният сценарий по силата на българската демокрация и конституция, а и по силата на световните демократични правила е тогава, когато спечелилата партия не може да състави правителство и по някакви причини е саботирана, да се отиде и отново да бъдат попитани хората какво мислят те. Те няколко поредни пъти казаха, не самостоятелно, разбира се, но трябва водеща функция в управлението да има ГЕРБ. Останалите политически сили в Народното събрание с малки изключения не се съобразяват с тази воля на избирателя. Те правят всякакви възможни фантасмагорични сценарии, така щото да обяснят липсата си на отговорност и нежеланието си да се включат в това, дори да поправят собствени щети, които са нанесли на управлението на страната. Така че в тази ситуация няма какво друго да бъде направено, освен отново да се потърси легитимация през изборите. И това е, което казва и конституцията в страната ни. Така стоят нещата. Смятате ли, че ще си взаимодействате добре с един президентски проект, партия на Раде? Вие сама казахте, че това е все още твърде далеч и в сферата на предположението. Влизаме в хипотеза, да.
Не мога да твърдя с кого бихме си взаимодействали добре. Вие знаете, че сме имали сериозни различия с президента през годините. Нямам изобщо представа какъв евентуален профил би могъл да има този президентски проект. Ако си спомняте, Продължаваме промяната стартира като президентски проект. Спомняме си предизборната кампания, чието мото беше с вас на господин президент, с господин Петков и господин Василев. Така че, може би този въпрос трябва да бъде отправен първо към тях, като отрочета на президента, един неуспешен опит за проект преди няколко години, който обаче и до ден днешен му плащаме цената. И аз мисля, че и самия господин Радев също се убеди в това каква огромна грешка беше да се лансират такива случайни хора в българската политика. И последен въпрос имам към вас, той е извън чисто политическите такива, свързане с тази комисия за Мартин Божанов с прякор нотариуса и Пепи Еврото. Не можахте да изберете председател от ППДБ, как хвърлят по-скоро вината в вас. Има ли проблем за вас да съществува такава комисия, да се занимава с факти и уточняване на различни казуси, които станаха известни от журналистически разследвания? Проблем няма никакъв. В предишния мандат на Народното събрание ние подкрепихме и участвахме активно в същата комисия. Даже с капацитет, който надхвърляше само нашите членове на комисията. Но някак си нека да признаем, че не е логично да създаваме първо временни комисии и след това да тръгваме евентуално да гоним постоянните. Да, аз го казах и в ефира на една друга медия тази сутрин. Важна тема, несъмнено с голям обществен резонанс, така също както са и темите с Коцев, с пачките, с пуделите, с трафикантите, които изнесаха информация, определени лица от МВР, че са посещавали кабинета на вътрешния министър, кабинета на финансовия министър. Така че това всичко са несъмнено много важни за изясняване въпроси, но все ми се струва, че е по-важно държавата да има бюджет, да има социално осигуряване, да има външна политика, да има земеделие, да има инфраструктура, парламента да заработи наистина като такъв, да си стъпи на краката, да се конституират постоянните комисии и след това вече да тръгваме да изпълняваме и политическите така въжделения на партиите, като това, което беше вчера с ППДБ. Защо предложиха точно за Мартин Нотариуса комисия? Защо не предложиха за всички останали? Или някаква съвкупност да бъде направена? Не знам защо, да ви кажа честно, чудовищни неща научихме за правораздавателната ни система по казуса Мартин Божанов нотариуса, търговия с влияние, съдебна реформа, влияние в Хасково, покрай съдебна Паскал, система покрай пробита и така нататък. Чудовищни неща покрай Паскал в Хасково, покрай Димитрови трафикантите, покрай пуделите, покрай пачките, покрай посещенията в финансовото министерство, тези, които бяха арестувани. Не, аз не гледам едностранчиво. Не дайте да разбирате едностранчив коментара ми. И за Мартин Божанов да се разследва, и за още много казуси да се разследва, които стояха на трупчета дълго време, изведнъж бяха прекратени. Също. Аз само ви допълвам, защото аз си задавам въпроса за себе си. Добре, говорим за Мартин Нотариуса, но нека да говорим и за всички останали. Това някак ще ни еманципира от усещането, този смисъл, че това не е ли тенденциозно тикат нещата в някаква посока. Не, напълно важно е. Аз за това ви казах. Изключително важно е. Но за мен и като не само народен представител, но като гражданин е някак си по-важно да се занимаем първо с въпроси, които касаят широката общественост, и ви изредих няколко сфери, да конституираме постоянните комисии в Народното събрание и след това да тръгнем с временните. То някак такава е и логиката на парламентаризма. Сега ние нямаме основополагащи ресорни комисии по теми, които са от така макрорамката на политиката в страната ни, но тръгваме да се занимаваме с временните. Нека да се следва някаква последователност, логична, нормална, така както е било винаги. Конституира се Народното събрание, избира се неговия председател, избират се постоянните комисии с техните ръководства и след това вече се върви и към останалите. Разбира се, аз не отричам нито в един момент, не съм казал, че не трябва. Напротив, даже аз, вижте, разширявам обхвата на дейност на тези комисии, добавяйки и други теми, които също вярвам, че са важни и съществени. Ще проследим с интерес наистина поведението на политическите партии по отношение на всички онези казуси, свързани с съдебната система, които показаха, че съдебната система явно има доста сериозни проблеми, пробойни. Всички говорите за съдебна реформа. Докъде я докарахте, не съм много убедена лично аз дори.
И тъй ще наблюдаваме да видим. Правораздавателна, всичко това е в един общ, така как да кажа, да, комплект от обществен интерес, който така трябва е да бъде наистина в пълнота обследван и да се работи по него. Благодаря ви, господин Георгиев. Успешен работен ден. Те първо ще видим и какво ще, как ще приключи, не какво, а как ще приключи днешния работен ден на депутатите. Предполагам, продължава закритото заседание в тази му част. Ами, последно, когато излезнах от зала, да, продължаваше. Да. Благодаря ви. Държим, разбира се, уважаеми зрители, вниманието ви в емисиите новини по отношение на дневния ред на депутатите. Разбира се, следим всяка една реакция от кулоарите на парламента. Време е за новини сега.